Световни лидери на среща на върха в София. България е домакин на инициативата Три морета, знаете. Ще говорим след минута с Надежда Ненски, бивш външен министър. Добро утро. Добро утро. Онлайн участие в шестата среща, която е поред и ние сме домакини, взе и американския президент Джо Байден. Какви бяха акцентите вчера и какво се очаква да се случи днес? Ще ни каже Ванина Неткова в началото на тази тема. Ванина следи срещата. Добро утро. Добро утро. След по-малко от 2 часа тук в Националния дворец на културата официално започва шестата среща на върха на инициативата Три морета. Като домакин страната ни посрещна президентите на 9 държави. Вчера те се включиха в мащабен бизнес форум, който е част от инициативата. Там с видеообращение се включи и американския президент Джо Байден, който призова лидерите да инвестират по прозрачен начин, да изкоренят корупцията и да не се саботират един с друг. Днес държавните лидери ще седнат и ще поговорят за това как Европа може да стане по-обединена, по-конкурентоспособна и по-силна, след което е предвидена и пресконференция. А на пресконференция официално президентът Трумен Радев ще предаде щафетата на председателството в ръцете на президента на Латвия, които са следващите председателстващи. Непосредствено с това, докато държавните лидери разговарят, продължава и бизнес форума, в който участват над 400 български и международни компании. Основната цел на инициативата Три морета е това как държавите да обсъдят и да могат да си сътрудничат по различни проекти. В енергетиката, инфраструктурата. Ние оставаме тук, за да разберем какви ще са новините днес от втория ден на инициативата, на която този път сме домакин ние. Благодарим ти. А от вчера се чудя тази реплика за корупцията, госпожо Ненски. Дали е дежурна и формална на Джо Байден репликата, или е някакси специална и трябва да я вадим пред скоби? Особено ние в България. Темата с корупцията никога не е била формално коментирана от Съединените щати. И аз си спомням, докато слушах и репортажа преди много години, по време на едно посещение в Съединените щати, тогавашният американски президент беше казал, че корупцията е като инфлацията. Винаги имаш. Но въпросът е как се бориш с нея, имаш ли политическа воля да се справиш с нея и в каква степен наистина условията за инвестиции и бизнес са благоприятни, за да може наистина да се осигури просперитет за живота на хората. Защото в крайна сметка тази инициатива Три морета има за цел да се даде възможност на икономиките от Централна и Източна Европа да догонат западноевропейските икономики и по този начин Европа да изпълни основната си цел да бъде единна, мирна и просперираща през следващите години. Това е така наречената ОС Север-Юг, коридора Север-Юг, защото ние винаги сме говорили за Изток-Запад, но за първи път тази инициатива разглежда развитието по посока Север-Юг. И смятам, че наистина е един много добър замисъл. Казвам замисъл, защото тепърва предстои да видим как ще се развие тази инициатива и дали тя ще отиде отвъд представителността. На този етап тя има геополитически, очевидно, компонент и има икономически. Срещата на президентите показват една политическа воля, за да се развива тази инициатива, но ще видим от този бизнес форум какво точно ще последва и дали това ще се превърне в реална политика. Как ще се структурира, какъв ще бъде фокуса. Тези пари, за които се говори, аз слушах вчера президента на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева говори за едни 680 милиарда. Как тези проекти ще бъдат подбрани, до каква степен това нещо ще промени региона, защото е изключително амбициозно. Енергетика, дигитализация, транспортна инфраструктура. В крайна сметка, за да се развива икономиката, тези три компонента са абсолютно задължителни. Трябва да има достатъчно добра инфраструктура в този свят, включително и след пандемията или по време сме все още с пандемията. Електронната търговия, начина по който ще контактуват държавите, всичко това минава през дигитализацията и респективно защитата от кибератаките. Аз видях българските проекти са за тунела под Петрохан, Черноморската магистрала и разширението на газовото хранилище в Чирен. Това не е ли много малко амбициозно на фона на огромните суми, които слушаме? Или тепърва предстои да се измислят проекти? Говоря вече тук за конкретни ползи инфраструктурни за страната. Просто видях тия трите проекти и си казах, за какви милиарди говорим. Да, те са скъпи тия проекти, някои са със спорна
сега за Петрохан чух мнение, че не е нужно да се наливат пари, но с това ли ще изчерпат икономическите ползи или... Не, аз не смятам, че идеята е всяка една държава да има, както се казва, парцел в общото. Mm-hmm. Всеки да си брани само собствените си проекти. Идеята е тези пари да развият инфраструктурата, дигитализацията. Примерно, ако говорим за енергетиката, много пъти включено в това студио сме говорили за диверсификацията на, на енергийните източници, не само като трасета, но също и като източници. И това ще даде онази независимост енергийна, която ние винаги сме искали. Тоест, доставките на LNG, на втечнен газ, с връзката, която би се установила между регионални находища и между трансадриатическия газопровод. С създаването на новите LNG терминали, за които се говори, това ще даде възможност наистина да има конкуренция на пазара, на енергийния пазар и да се създадат и условия за свалянето на цените на енергийните източници. Руснаците против тази инициатива ли са? Аз видях картата, там са всички държави от бившия соцблок плюс Австрия. И някак си изглежда отграничаващо това събиране на тия държави от Русия. Тази свързаност може да и възможност да се ето втечнен газ да се вкарва и от други, от интерконектора, например, не е любимото, което Русия може да чуе. Аз мятам, че не би трябвало да се разглежда именно в тази посока. Тоест, инициативата не е насочена срещу никого. Инициативата от само себе си не се получава. Увеличаване на възможностите. Защото, вижте, Русия използваше през годините икономически лостове, за да прави политика. Китай, който също е една много голяма икономическа и политическа сила, също влезе в района на Централна и Източна Европа с един пояс, един път. Всяка една от тези държави има своите интереси. Значи Централна и Източна Европа беше време да създаде една стратегия, с която да даде възможност наистина помежду си и със своите партньори от Европейския съюз и НАТО да създаде една стратегия, която да може да даде баланс в тези взаимоотношения. И именно това е инициативата Три морета. Чухме много благодарности вчера към организаторите и домакините. Всичко, което се случва, е непосредствено преди изборите. Това е голямо международно събитие, на което сме свидетели. Според вас има ли на практика и добър пиар ефект за Румен Радев конкретно? И в ущърп ли е то на ГЕРБ? Помним как председателството беше отразено и беше брошка и значка за ГЕРБ. Сега виждаме ли същото в реципрочния вариант към Радев и към... Включително към прокремълския коментар за него, който върлуваше преди, а пък сега изглежда опроверган. Аз смятам, че външната политика не печели избори. И аз го казвам като бивш външен министър. Защото външната политика може да създаде условия за по-доброто функциониране на вътрешната политика. Аз разглеждам тази инициатива като лост, който може да реши сериозните проблеми, с които все още се сблъсква българското общество. Дали тя ще се превърне в реална политика, както казахте, първа предстои да видим. В момента е една много сериозна заявка. И аз смятам, че сигурно в навечерието на изборите всичко има значение. Всяко едно нещо може да се интерпретира по един или друг начин. Но аз смятам да я разглеждаме извън контекста на изборите и да я разглеждаме именно като възможност за България, защото всички партии, които участват на тези избори, имат амбициозни програми за промяна на България. Тази промяна неминуемо минава и през геополитиката, минава през възможностите, които геополитиката дава. Това, което сме казвали винаги, че членството ни в Европейския съюз и НАТО трябва да бъде инструмент, а да не бъде самоцел. И да не бъде брошка за и да не бъде брошка, разбира се, защото политически цели. Ако това не доведе до реална промяна, ще остане само форум. Много ви благодаря. Коментар на Надежда Ненски за голямото международно събитие в София и разбира се, се случва в контекста пък на нашите избори. Думичката корупция придобива, може би ние си я вадим с още по-голяма степен, с едно умножение пред скоби, особено след санкциите по Магнитски. Много ви благодаря за коментар.